Здравейте хора, аз съм Тони и днес ще играем Майнкрафт с Сашо. Предела с знача Яна. Дай ми я! Дай ми я! Твърде! Аз ти се сутя. Мама дразни някой като казва Майнкрафт. Майнкрафт. А пък той е Майнкрафт. Аз не мога да бия твитите покрай себе. Едно ли бе? Нещо бързо тичаш. Илюминатите. Пещеря. Водом пещеря. Са в мене, ще ме чакаш. Аз намерих друга пещера. Давай. Поза мене. Който го Заран мой. Майран. ти да убираш кола? Не убрах айрана. Най-малко колко? Факъс! Братче, тук е страшно бе. Дам ли блокове да дойш? Аз имам блокове, 52 блока, няма страшно. Абе, то тук е 17. Вие имате си игра хора, просто думи нямаме. Аз си аплим, пък сега имам 10. What the fuck? Speech. Ще драм камък. Ако се чудите хора. Крава с къс. Така ли? Не мисля ти бе, крава с гъс. Не е гравел, ами гравел. Крава с гъс. Грава. Днеска ще експлорвам пещерата. Обаче нямам толкова. Чакай, ще отида. Аз имам 5. Ида бе. Кеда. Кома би? Нещо ми. Бък. И на мен като ми трактор няма пера. Иначе... Нали? Ще по лесния начин да стабираш. Лесния или трудния? Аз ще отивам в моята къща, която е 5 метра. В моята къща. О! Колипка намерих. Тото е. Прости.
Смеберето Дунава. Най-къде съм? Да, не съм в Насашо къщата съм. Малко чупик, ама го оправих. Чупик, да го деш. Кардец. Ти поемаш лъкче. Ще поемаш лъкче. А? Че ти какво? Инджа катанец? Значи... Ще ми се отваря тук той. Ще ми се отваряш ли още? Не, чакай. Гледайте ни удара, чакай. Вземи стрелата. Тя твоята беше, бе, да. Да, бе, моята беше. Не помниш ли? Аз ти я да. Китаец, махни се от мен. Китаец ли? Какъв китаец? Катанец. Какво си направил тук, ма? Какво съм направил, бе? То си беше тъй. Сигурно ли? Аз си направих пъчи. Точно не нося. Не. Докладваха ми, че не си. Вярно ли? Кажи ми. Аз се запомних. Да. Възкъс новата тенденция. Имам 20 филма. Аз съм тук за цел. Два крака. Влак. Не. Къде го напълваш? Това само се напълва. Овца, кокошка, хайп. Хайп. Ага, я ще. Кога? Да, ще. Ти като се опитваш да убиеш едно... Ако искаш, виж клипа после. Не, вярно. Вярно е. Ако бях пръсъл, щях да ми... Аз съм миналата от една дупка. Не ми трябва, има много. Трябва да се направи къде някъде букву. Хората, които се чудят, и не сме вандали. Няма да ти пусна. После, ако искаш, ми гледай клипа. Ще се чупи. Много малко. Тук в църквата изобщо нещо има ли? Каква църква? Тук е църквата, батко. Не. Йок, нищо. Аз искам да се приберем и да спим. По дяволите, аз се изгубих. Добре, че си взех леглото с мене. Аре, лягай. Не са постъпките си. Не оставих стъпки. Така е добре. Боже. Аз саме се явно. От това къща. Защото има по...
На селото не ги виждаш, че има голям. Не. Виж как го правя. Виж. Какъв хакер, човек? Казвам ти нещо. Какво правиш? Там имам две къщи. Включвам. Ти? Айде още 2 минути. Защото аз нямам... Там има. Не, имам аз таки нещо. Дай малко. Давай. Нещо. Да. Само малко. Още малко. Аз стигна. Обърни се. Погледни нагоре. Чакай, сега ще оправя. Просто отида. И това ще бъде за епизода, хора.